Личният ми мотив беше да покажем, че в това да дадеш смисъл на някого, който има нужда от него, няма нищо срамно и страшно. Драгана Раданова, издажа ми се проведе в Blocks Care с подкрепата на Алцхаймер България и ТЕЛОС. Много хора смятат, че в момента, в който техен близък е диагностициран с Алцхаймер или деменция, за тях това е краят. Те потъват в тъга и в срам и се отказват от тях. Участвах в този проект с цел да покажем, че това няма нужда да е така и немедикаментозните терапии работят. С Кристия бяхме в екип под супервизията на психолози и в нашите сесии включихме когнитивни игри от Social Store, музикотерапия и арт-терапия. По време на моя стаж аз успях да се науча как да говоря с хора болни от деменция и Алцхаймер. И в тях вярвам, че оставихме много топли чувства за щастие и пълноценно време, прекарано заедно.